стигнем до любимата ни категория, всичко, което винаги сте искали да знаете за секса, но се страхуваме да попитате. Или нормативни актове с неуместно дълго заглавие. Едва ли сте забравили предишните победители, при първото връщане на наградите, това е наредба номер 53 от 13 декември 2010 година, за условията и реда за осигуряване на денонощен достъп на лекарите, пряко участващи в медицинско обслужване на потенциалния донор, до служебния регистър на Изпълнителната агенция за трансплантация, който включва лицата, изразили несъгласие за взимане на органи, тъкани и клетки. Така, миналогодишният победител на наредбата съдържа 7 члена, а съкращението и 27 букви. Гледайте какво става. НУРОДДЛПУМОПДСРИАТКВЛИНВВОК. Това беше. Миналогодишният победител беше наредба номер 8, заради условията за издаване на разрешително за изключение за забраните въведени със закона за биологично разнообразие за животинските растителни видове, или накратко на екрана да се изпише пак НРУИРИЗВЗБРЖР, ВПН номер 3, ЖФБ номер 4, ВДТПТТТ номер 3, П номер 4, ИНОСМОЗ, номер 5. Не хубаво. Това, ако накарат фактите, го цитирам и не сбъркам, мога да се пенсионирам. Уважаеми колеги, тази година какво е, колега Вълчев? Тази година има три номинации. Първата е за наредба номер 55 от юли 2017 година за определяне на регулираните пазари от трети държави, които са еквивалентни на регулираните пазари или многостранни системи за търговия в държава, членка на Европейския съюз или в друга държава, страна по споразумението за европейското икономическо пространство. Не е толкова дълго заглавието, обаче наредбата съдържа само два члена. Съкращението е страхотно, господин Вълчев. Първата номинация е за наредба номер 1 от март 2018 година за условията и реда за издаване на разрешение за отглеждане на растения от рода на конопа, канабис, това много ме влече изглежда, на конопа, канабис, предназначени за влакно, семена... Първате се да ги четете, девеща. Вълнувам се. Влакно, семена за фураж и храна и семена за посев със съдържание под 0,2 тегловни процента на тетрахидроканаб. Пимол, определено в листната маса, цветните и плодните връхчета за търговия и контрол. Ето го. Да. НРИРОРОРОР, КГПБЦ, КСЧТБ, 0,2, 0,2, ОИ, 0,2, каратъпана на младоцигата. Тази глава мога да го прочете само човек, който е на тетрахидрокабинол.